Ио? Трябваше го изплюя. Давай. Вили го няма. Вили е на село. Вили яде пасти. Транспорт, бе. Fucking surprised. Вили в момента е на излет на Черно море, връх Мусагеница. Той няма да се завърне от там, понеже Бях нападнат от мечка гризли. Да. Давай, Петре. Добави. За нашия приятел Вили. Вили... Искате ли ще му се обадя? Да ми звънни. Вили, чакайте сега, ще ме се обадя. Той не вярвам да е близо някъде тук към София. Да. Ало. Кажи. Вили, питате къде си? Тук що убих една мечка гризли. Ти къде си? Аз съм у вас. Какво правиш у нас? Ще ви кажа нещо за... Петре. Петре, къде си? Петре. Петре. Мисля, че загубихме връзка с Петре. Петре. Къде е Вили? Да. Да. Еми няма го Вили. Днес ще караме без Вили. Нали? Петре, потвърди това. Аз ти си играл с обоеме! Не мога да си изключа... Не мога да си отключа клавиатурата. Стига. Слайд? Ма не е със слайд, това е с клавиши. Чакай да задържа DS-та.